Завеждане на щета по гражданска отговорност в Армеец. Кога се завежда щета в Армеец? Ако вие сте пострадал при ПТП, а виновният шофьор има застраховка в Армеец, вие трябва да предявите претенция директно пред тях. Застрахователят на виновния покрива разходите за ремонта на вашия автомобил. Попълване на уведомление. Изберете вида застраховка – гражданска отговорност. В полето за полица вписвате номера на полицата на виновния водач. Данни на заявител на претенцията. Тук описвате вашите данни на пострадалия. Попълнете коректно телефон и имейл за връзка. Данни за моторно превозно средство. Попълвате регистрационния номер, марката и модела на вашия автомобил. Собственик. В нашия случай заявителят е и собственик. Ако колата е на лизинг или на името на фирма или роднина, тук преписвате данните точно както са в талона на автомобила. Данни за събитието. Посочете дата, час и точно място. В свободен текст опишете накратко. Пример. Колата беше паркирана. Другият участник ме удари при маневра назад. Данни за другия водач. Препишете внимателно данните от протокола. Имената на виновния шофьор, неговия регистрационен номер, марка и модел. Отбележете дали МВР е посетила мястото. Описание на щетите. На схемата маркирайте зоната на удара, в случая задна броня. Избройте увредените детайли. Обезщетение и подпис. Тъй като нашият автомобил е над 5 години, избираме изплащане по експертна оценка. Попълваме банковата сметка на собственика. Декларираме, че не сме взели пари от виновния на ръка. Имате нужда от помощ при завеждането. Процедурата ви се струва сложна или нямате време да висите по опашки. Суперхелп може да задвижи процедурата вместо вас.